Днес ще направя банички или по-точно 3 вида банички от домашни кори. В кухненски робот слагам 300 грама брашно за баница или пица, 13-14% протеин. По една равна чайна лъжица сол и захар и по една супена лъжица оцет и олио. Пускам робота и добавям 150 грама вода с стайна температура или поне по-голямата част. Целта е тестото да се събере в тока по стените на купата. Ако това не се случи, най-вероятно заради излятото количество, добавям още лъжица 2 вода. Оставям робота да работи още 20 на секунди, но не повече от минута за целия процес, защото протеина ще се стегне твърде много. Разбира се, може да направите тестото и на ръка, но тогава ще трябва да го умесите добре няколко пъти. Изкарвам тестото и сухите части на работния плод и меся докато всичко е инкорпорирано, а тестото е гладко. Това отнема не повече от 5 минути. Разделям тестото на 3 равни части и го умесвам повторно. Изключително важно е тук да прищипя всички процепи от долната страна на тестото. В противен случай, когато започна да разтеглям тестото, то ще има слаби точки, които могат да се скъсат. Следващата ми стъпка е да взема 100 грама масло с стайна температура, да сплескам топките тесто до формата на диск и да сложа обилно количество масло от двете им страни. Покривам ги в купа и ги оставям на страна за час. Ще използвам времето, за да подготвя различните плънки за видовете банички. Започвам с нарязването на 50 грама колбас на шайби и после полумесеци. Също ще нарежа и 50 грама кашкавал на купчета. За втория тип баничка ще разбия едно яйце, ще добавя 50 грама начупено сирене, както и лъжица кисело мляко. В зависимост от сиреността на сиренето може да добави и сол. Малко преди да изтече времето за тестото, слагам масло в тавата, която ще ползвам за печене и го размазвам добре. Така вече сме напълно готови за тегляне на кори за баница. След изминалия час глутена се е отпуснал и тестото е меко и нежно. Слагам обилно количество масло върху работната си повърхност и го размазвам в кръг с диаметър 40 см, но не повече. То ще предпази корите от залепване в центъра, който е най-тънък. Изваждам първия диск. Много важно е да не забравите да свалите пръстените си, защото те лесно късат корите. Няма да казвам на вашата половинка, ако и вие не кажете на моята. Слагам допълнително масло върху тестото, обръщам го и повтарям. С дланите си започвам да избутвам тестото на страна, като се концентрирам най-вече върху краищата. Искам те да са възможно най-тънки, но и да мога да ги повдигна. Така няма да се наложи да изрязвам части от тестото накрая. Когато диаметърът на тестото стане около 30 см, повдигам единия край на тестото и прокарвам ръка под центъра му. Въздухът, който остава отдолу, помага много за лесното разточване. Продължавам, като следвам същите стъпки от всички страни. След като тестото се разтегли повече, го закачам на частта от плота без масло. Това позволява то да се закачи и да не се свива. Продължавам да разтегнем бавно и спокойно, без да опъвам тестото твърде много. Ако се стегне, го оставям да си почине минутка. Причината да търся правилната рецепта за кори за баница толкова години е факта, че повечето рецепти добавят вода колкото поеме, което, както се досещате, е проблем, ако никога преди това не си правил кори. Също проблематични са и рецептите с различен процент хидратация, от 40 до 70. В единия случай тестото е прекалено твърдо, а в другия се къса твърде лесно. Другото важно нещо, което бих искал да отбележа, е ползването на кухненския робот. С негова помощ тестото се хидратира мигновено и глутеновата мрежа се формира много по-бързо. Ползването на миксер също не е оптимално, защото за да се умеси тестото правилно, количествата брашно трябва да са много по-големи. Финално разтеглям краищата по цялата дължина на кората, така че те да са възможно най-тънки. Така кората за баница е готова.
Ще ви покажа 3 вида оформяне. За първата баничка сгъвам кората през средата. Не е нужно да се добавя допълнително мазнина заради голямото количество масло. Слагам плънката от кашкавал, колбас и люта чушка халапени от буркан на 2/3 от кората и добавям тайното си оръжие, а именно 1-2 супени лъжици течност от чушките в буркана. Тя не само ще допринесе за вкуса, но и при печенето ще създаде пара в баничката, която ще помогне с надуването й. Загръщам баничката на триъгълници, като гледам това да не е повече от 3-4 пъти, за да гарантирам хубавото изпичане. Завивам краищата на кората под баничката и слагам в тавата за печене. Докато разтивам втората кора, бих искал да ви напомня да харесате това видео, ако ви е допаднало, и да последвате канала, за да видите и бъдещите ни рецепти. Втората ще е превъгълна баничка с сирене, моята любима. Начупвам 50 грама сирене над средата на кората и загръщам с двете страни. При всички банички е важно да се опитам да задържа възможно най-голямо количество въздух в корите, за да може баничките да се надуят и да няма тестяна част след изпичането. Затварям кората като книга и я местя в тавата за печене. За третия тип баница е важно да разтегля кората в продълговата форма. В противен случай ще имам твърде много пластове тесто при навиването. Отново слагам плънката си на 2/3 от кората и започвам да навивам. Първите две навивания правя много свободни, а накрая довивам на руло. Завивам краищата към центъра, но и оставям място те да се надуят при изпичането. След като всички банички са в тавата, ги намазвам мобилно с масло и пека на 220 градуса в фурна с конвекция или вентилатор за 20 минути до златисто изпичане. След като изминат 10 минути е добре да завъртите тавата, за да се изпечат от всички страни. Ето ги и тях, но те все още са твърде хрупкави. За тази цел ги покриваме с чиста кърпа за 15-20 минути. Аз ще си хапвам тук, а вие се захващайте за работа. Успех и да ви е вкусно!